Изразът I'm drawing a blank е идиоматичен израз, който означава не мога да си спомня, не мога да се сетя. Замисълът за този израз идва от това да изтеглиш лотариен билет, който да е празен и всъщност да не печелиш нищо. Глаголът, който участва в този израз е draw. Той е неправилен и съответно се променя draw, drew в минало просто време и в перфектните времена drawn. Draw, drew, drawn. Едно от значенията на този глагол е тегля, изтеглям. Draw. А изразът I'm drawing a blank. What was the name of the actor in the main role in the movie we watched last night? I'm drawing a blank. Какво беше името на актьора в главната роля от филма, който гледахме с нощи? Не мога да се сетя. What was the name of the actor in the main role in the movie we watched last night? I'm drawing a blank. How many eggs are there in the recipe for this cake? I'm drawing a blank. Let me check in the book. Колко яйца има в рецептата за тази торта? Не мога да си спомня. Нека да погледна в книгата. How many eggs are there in the recipe for this cake? I'm drawing a blank. Let me check in the book. Stephen's history teacher asked him when the First World War started and ended, but Stephen drew a blank. Учителят по история на Стивън го попита кога е започнала и свършила Първата световна война, но Стивън не се сети. Stephen's history teacher asked him when the First World War started and ended, but Stephen drew a blank.